Не знам обаче дали са замесени учените от някоя велика сила, които нарочно са ги пуснали тук да се развъдат, за да обезлюдат тази земя. Или всичко е съвсем случайно стечение на обстоятелствата. Не знам. Обаче вече не се издържа. Навсякъде са. И имам чувството, че след малко и някоя пума ще ми изкочи от тук в гората. Ще трябва бързо да извада меча и да я съсека. Както на времето с Гебел тигъра направих.